Твърде много съм научила от него. Аз съм се възпитала, така да се каже, във всички посоки от него. И като човек съм го приела, неговите човешки качества. Като педагог твърде много съм взела от него. Като голям професионалист, истински професионалист, в истинския смисъл на думата. В едно по-широко мислене, по-широк обхват на разсъждения, на възприемане на света, бих казала, около нас. Една певица как се изгражда? Певиците всъщност се изграждат в две посоки. Първо като солистка и ансамбъла възпитава и хорово. Да мислиш и хармонично, да умееш и да слушаш колежките, които пеят от двете ти страни, тези, които са срещу теб. Така е. Важни ли са тези два компонента да върват паралелно, за да се изградиш като истински професионалист? Разбира се, аз и друг път съм казвала в интервюта, хоровото пеене дава твърде много на певеца, който се умее да вземе от това хорово пеене. Хармонията е нещо, което възпитава слуха в едно ухо, едно развиване на ухото, хармоничното ухо. Той никак не е малко. Той широтата на възприемането на музиката. Не само на онова, в което той дълбае ежедневно. Говорим за възпитание на хармоничното ухо да възприема и другата музика по един адекватен начин. Така че за соловото изпълнение. Това е една основа за соловото изпълнение. Аз предлагам да чуем още едно ваше изпълнение заедно с ансамбъл Пирин, отново от нашия Златен фонд.
Това беше изпълнението на Руска Стоименова, от когато сте била в редиците на ансамбъл Пири. Днес с какво чувство обличате вязания костюм? С този костюм съм се сраснала буквално. Това е костюма, който обожавам. И наистина публиката до такава степен беше свикнала с мене, че тъй като в нашите концерти не се съобщаваха имената, а щом се така появих на сцената, още с костюма, като ме видеше, хората ръкопляскаха и той е станал част от мен. Тази седмица на 17-ти Руска Стоименова ще чества юбилей, 70 годишен юбилей и 55 години на сцената. Всички от Благоевград са поканени, но преди това нека да чуем, имаме зрител на телефона. Добър вечер. Ало. Добър вечер. Ало. Здравейте. Добър вечер. Бихте ли се представили? Да, Петко Тодоров се казвам, бивши изпълнител съм на ансамбъл Пирин. Добър вечер на канал Пирин, много уважаван на нас канал и на уважаваната и много обичана от нас колежка Руска Стоименова. Използвам случая да я поздравя по случайния юбилей с пожелания за много здраве, много творчески успехи и да се радваме на нови песни. Използвам случая с поздравлението към Руска. Това, което я познаваме и което я познават зрителите в цяла България и цял свет с имала майка, дано един ден да чуем от нея нещо направено, написано, да стане още по-силна песен и да остане тук за нашия регион, за страната и за всичко, което вярвам, че може да го направи. И така ми е много мило и драго просто самото поздравление и желанието да чуем нещо от нея. Да й пожелая всичко хубаво на нея, на нейните деца и на техните семейства. И нови творчески успехи, да може хората, нейните слушатели и зрители, да и се радват още много-много години. Да си жива и здрава, всичко най-добро. Благодаря много, много благодаря. Благодаря. Аз искам да издам нещо в аванс, че зрителите, които ще дойдат в сряда на 17-ти, ще чуят нови песни, които са подготвени от Руска Стоименова. И силно се надявам, всъщност пожеланието да се сбъдне една от тях или защо не една, всички нови да станат по-силни от имала майка. Надявам се, наистина, тези песни, които ще представя, аз трябва да потвърда това, което казахте. Всички са нови, с изключение на две от коронните ми така песни въобще в певческата ми кариера. По-голямата част ще бъдат нови и мои авторски песни.